От Марка, Свето Евангелие, глава 1. Начало на Евангелието на Исуса Христа, Сина Божий. Както е писано пророците, ето аз изпращам пред лицето ти моя ангел, който ще приготви твоя път пред тебе. Гласът на викащия в пустинята говори, пригответе пътя на Господа, прави правете пътеките му. Йоан кръщаваше в пустинята и проповядваше покаяно кръщение за опрощаване грехове. И излизаха при него цялата юдейска страна и Йерусалимци, и всички се кръщаваха от него в река Йордан, като изповядваха греховете си. А Йоан носеше дреха от камилска вълна и кожен пояс на кръста си и ядеше акриди и див мед. И проповядваше, думайки, след мен иде по-силният от мене, на когото не съм достоен да се наведе и развържа ремъка на обущата му. Аз ви кръстих с вода, а той ще ви кръсти с Дух Святи. И в уния дни дойде Иисус от Назарет Галилейски и се кръсти от Йоана в Йордан. И когато излизаше от водата, веднага видя да се разтварят небесата и духът като гълъб да слиза върху него. И глас биде от небесата, ти си моят син възлюблен, в когото е моето благоволение. Веднага след това духът го извежда в пустинята, и той беше там в пустинята, 40 дни, изкушаван от сатаната, беше със зверовете и ангелите му служиха. А след като бе предаден Йоан, Иисус дойде в Галилея и проповядвайки благовестието за Царството Божие, казваше, времето се изпълни и наближава Царството Божие, покайте се и вярвайте в Евангелието. А като вървеше по край Галилейско море, видя Симона и брата му Андрея да хвърлят мрежа в морето, понеже бяха рибари, и рече им Иисус, вървете след мене и аз ще ви направя да бъдете ловци на човеци. И те веднага оставиха мрежите си и тръгнаха след него. И като отмина малко, той видя Якова, Зеведеев и брата му Йоана също в кораб да кърпят мрежите си, и тощас ги повика, и те оставиха баща си Зеведеев в кораба с надничарите и тръгнаха след него. След това дохождат в Капернаум, и наскоро в събота той влезе в синагогата и поучаваше. И чудеха се на учението му, понеже той ги поучаваше като такъв, който има власт, а не като книжниците. Имаше в синагогата един човек с нечист дух, който извика и каза, «О, какво имаш ти с нас, Иисусе Назареецо? Дошъл си да ни погубиш ли? Знаете кой си ти, Светия Божий!» Но Иисус му запрети, като рече, млъкни и излези с него. Тогава нечистия дух, като го стърси и изкреща с висок глас, излезе и с него. И всички изтръпнаха от ужас, тъй че един друг се питаха и казваха, «Що е това? Какво е това ново учение?» Тъй на нечисти духове той властно заповядва и те му се покоряват. И веднага се пръсна слух за него по цялата околност Галилейска. И щом излязох от синагогата, дойдоха с Якова и Йоана в къщата на Симона и Андрея, а тъщата Симонова лежеше от огница, иначе само казват за нея. Като се приближи, той я хвана за ръка и я повдигна, и огницата веднага я остави и тя им прислужваше. А при вечер, позаних слънце, довеждаха при него всички болни и хванати от бяс, и целият град се бе събрал пред вратата, и той изцери мнозина, които страдаха от разни болести, изгони много бесове и не оставяше бесовете да казват, че знаят какво той е Христос. А сутринта, като стана в тъмни зори, излезе и се отдалечи в самотно място и там се молеше. Симон и ония, които бяха с него, притърчаха подире му и като го намериха, казаха му, всички те търсят. Той им каза, да идем в близките села и градове, тъй там да проповядвам, защото за това съм излязал. И проповядваше в синагогите им по цяла Галилея и изгонваше бесовете. Дохожда при него един прокажен и молейки го пада пред него на колене и му казва, ако искаш, можеш ме очисти. А Иисус, като се смили, протегна ръка, докосна се до него и му рече, искам, очисти се. След тия негови думи проказата веднага се махна от него и той стана чист. И като го изгледа строго, Иисус на часа го отпрати и му рече, гледай, никому нищо не обаждай, а иди,
покажи се на свещеника и принеси за очистенето си, каквото е заповядал Мойсей, тям за свидетелство. А той като излезе, захвана да разказва много и да разгласа за станалото, тъй че Иисус не можеше вече да влезе явно в града, а се намираше навън, в самотни места, и дохождаха при него отвсякъде. Глава 2. След няколко дни той пак влезе в Капернаум и се разчуче в една къща. Тощас се събраха мнозина, тъй че пред вратата не можеха да се приберат, и той им проповядваше словото. И дойдоха при него с един разслабен, когато носеха четворица, и като не можеха да се приближат до Исуса поради навалицата, разкриха и пробиха покрива на къщата, дето се намираше той, и спуснаха одъра, на който лежеше разслабеният. Като видя вярата им, Иисус каза на разслабения: «Чедо, прощава ти се греховете». Там седяха някои от книжниците и размишляваха в сърцата си: «Какво тъй богохулства той? Кой може да прощава грехове, освен един Бог?» Иисус веднага, като зна с духа си, че размишляват тъй в себе си, рече им: «Що размишлявате това в сърцата си? Кое е по-лесно да кажа на разслабения: прощава ти си греховете ли, или да кажа: стани, вземи си одър и ходи? Но за да знаете, че Син човечески има власт на земята да прощава грехове», казва на разслабения: «Тебе казвам, стани, вземи си одъра и върви в дома си». Той веднага стана, и като взе одъра си, излезе пред всичките, че всички се чудеха и славеха Бога, като казваха: «Никога такова нещо не сме виждали». Излезе Иисус пак край морето, и всичкият народ доходеше при него, и той ги поучаваше. Като вървеше, видя Левия Алфеев, който седеше на митницата, и му каза: «Върви след мене». Той стана и тръгна след него. И когато Иисус седеше на трапеза в къщата му, заедно с него седях и учениците му, и много митари и грешници, защото те бяха много и вървяха подире му. Книжниците и фарисеите, като видяха, че той яде с митари и грешници, думаха на учениците му: «Как тъй яде и пие той с митари и грешници?» Като чу това, Иисус им казва: «Здравите нямат нужда от лекар, а болните? Не съм дошъл да призова праведници, а грешници към покаяние». Учениците Йоанови и фарисейските постеха. Дохождат и му казват: «Защо учениците Йоанови и фарисейските постят, а твоите ученици не постят?» Иисус им рече: «Нима могат сватбарите да постят, когато е с тях младоженецът? Докле е с тях младоженецът, те не могат да постят. Но ще дойдат дни, когато ще им отнемат младоженеца, и тогава през ония дни ще постят. Никой не кърпи вехта дреха с кръпко от небелен плат, инак новопришитото ще отиде от вехтото, ще се отдере и съдраното ще стане по-грозно. Никой не налива ново вино в вехти мехове, инак новото вино ще спука меховете и виното ще изтече и меховете ще се изкъбят, но ново вино трябва да се налива в нови мехове». И случи му се да минава в събота през посевите, а учениците му, като вървяха по пътя, късаха класове. А фарисеите му рекоха: «Виж, защо вършат събота това, което не е позволено?» Той им рече: «Нима никога не сте чели, що стори Давид, когато имаше нужда и огладня сам, и уния, които бяха с него, как влезе в Божия дом при първосвещеник Авиатара и изяде хлябовете на предложението, що не биваше да еде никой, освен свещениците, па даде и на уния, които бяха с него?» И думаше им: «Съботата е направена за човека, а не човек за съботата, тъй че Син човечески е господар и на съботата». Глава 3. И влезе пак в синагогата. Там имаше един човек с изсъхнала ръка, и го следяха дали не ще го изцери в събота, за да го обвинят. А той казва на човека с изсъхналата ръка: «Изправи се насред». Тям пък каза: «В събота добро ли е позволено да прави човек или зло, да спаси ли една душа или да погуби?» Но те мълчаха. И като ги изгледа с гняв, нажален поради ожесточението на сърцата им, казва на човека: «Протегни си ръката». И протегна я,
и ръката му стана здрава като другата. Фарисеите, като излязоха, незабавно се събраха с иродианите на съвещание против него, как да го погубят. А Иисус се удалечи с учениците си към морето и след него тръгна множество народ от Галилея, Юдея, Йерусалим, Идумея и изотвъд Йордан, и живеещите около Тир и Сидон, като чуха какво той вършеше, дойдоха при него в голямо множество. И поръча на учениците си да го чака една ладия поради навалицата, да го не притискат. И понеже той бе изцелил мнозина, тъй че, които имаха недъзи, наваляха върху му, за да се докоснат до него. И нечистите духове, щом го виждаха, падаха пред него, викаха и казваха: «Ти си син Божий!» Но той строго им запретяваше да разгласяват за него. После се възкачи на планината и повика при себе си, които сам искаше, и дойдоха при него. И отреди от тях 12, за да бъдат с него и да ги разпраща да проповядват, и да имат власт да царят болести и да изгонват бесове. И отреди тия 12, Симона, комуто даде име Петър, Якова Заведеева и Йоанна, брат на Якова, на които даде име Воангерес, сиреч синове на Гърма, Андрея, Филипа, Вартоломея, Матея, Тома, Якова, Алфеев, Тадея, Симона, Кананит и Юда Искариотски, който го и предаде. И дохождат в една къща и пак се събира народ, тъй че те не можеха и хляб да ядат. И като чуха близките му, отидоха да го приберат, понеже се говореше, че бил извън себе си. А дошлите от Йерусалим книжници казваха, че в него е Веелзевул и че изгонва бесовете със силата на бесовския княз. И като ги повика, говориш им с притчи: как може Сатана да изгонва Сатаната? Ако някое царство се раздели на части една против друга, това царство не може устоя. И ако някой дом се разделя на части една против друга, този дом не може устоя. И ако Сатана е възстанал против себе си и се е разделил, не може устоя, дошъл е краят му. Никой не може да влезе в къщата на силния, да ограби покъщнината му, ако първо не върже силния и тогава ограбва къщата му. Истина ви казвам, на човеческите синове ще се простят всички грехове и хули, с каквито биха хулили, но който похули духа света го, за него прошкане ще има вовеки, а виновен ще е за вечно осъждане. Това каза той, понеже говориха: в него има нечист дух. И дойдоха майка му и братята му, и като стояха вън, пратиха при него да го викат. Около него седеше народ и му казаха: ето майка ти и братята ти и сестрите ти вън дирят те. Той му отговори и рече: коя е майка ми, или кои са братята ми? И като огледа седящите наоколо си, каза: ето моята майка и моите братя, защото който изпълни волята Божия, той ми е брат и сестра и майка. Глава 4. И пак захвана да получава край морето, и понеже при него се събра много народ, той влезе в кораба и седеше в морето, а целият народ беше на сушата край морето. И получаваше ги много с притчи, и в учението си им говореше: слушайте, ето излезе сеяч да сее. И случи се, когато сееше, едни зърна паднаха край пътя и долетяха небесните птици и ги изкълваха, други паднаха на каменисто място, дето нямаше много пръст, и скоро поникнаха, понеже пръста не беше дълбока, а когато изгря слънце, бидоха попарени, и понеже нямаха корени, съхнаха. Други паднаха в тръни, и израснаха тръните, заглушиха семето, и то не даде плод. И други паднаха на добра земя, и почнаха да дават плод, който поникне и порасна, и принесоха едно 30, друго 60, а трето 100. И казваше им: който има уши да слуша, нека слуша. А когато остана насаме, окръжаващите го заедно с 12-те го попитаха за притчата. И казваше им: вам е дадено да узнаете тайните на Царството Божие, а на уния външните всичко бива в притчи, за да гледат с очи и да не видят, за да слушат с уши и да не разберат, понеже те се боят, да не би някога да се обърнат и да им се простят греховете. И им казва: нима не разбирате тая притча? Как тогава ще разберете всички притчи? Сеячът сее Словото.
Посеянето край пътя означава уния, у които се сее словото, но при които, след като го чуят, тощ час дохожда сатаната и грабва словото, посято сърцата им. Също и посеяното на каменисти места означава уния, които след като чуят словото, веднага с радост го приемат. Ала нямат в себе си корени, са непостоянни. После, кога настане скръп или гонение заради словото, тощ час се съблазняват. Посеяното в тръни означава слушащите словото, но у които грижите за тоя век, примамливото богатство и други пожелания, като влязат в тях, заглушават словото и то бива безплодно. А посеяното на добра земя са уния, които слушат словото и приемат и принасят плод, едни 30, други 60, а други 100. И рече им, за това ли се донася светило? За да се тури под крина или под одър? Не за това ли, за да се тури на светилник? Понеже няма нищо тайно, което да не стане явно, и нищо не е станало, за да бъде скрито, но за да излезе наяве. А някой имаше и да слуша, нека слуша, и казваше им, обърнете внимание на това, което слушате. С каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери и ще се прибави вам, които слушате. Защото който има, нему ще се даде, а който няма, от него ще се отнеме и това, що има. И казваше, Царството Божие прилича, както кога човек хвърли семе в земята, и спи, и става нощя и дене, а как по никой расте семето, той не знае, защото земята сама по себе си ражда първо млак, после клас, след той пълно зърно в класа. А кога озрее плодът, незабавно изпраща сърп, защото е настанала жетва, и казваше, на какво да оприличим Царството Божие, или с каква притча да го изобразим? Той е като синапово зърно, което, кога се посее в земята, е най-малко от всички семена земни, а кога се посее, по никой става по-голямо от всички злакове и пуска големи клони, тъй, че под сянката му могат да се подсланят птиците небесни. И с много такива притчи им проповядваше словото, според както можеха да слушат, и без притчи не им говореше, а на учениците си разясняваше насаме всичко. Него ден вечерта им казва, да минем на отсрещната страна. И като разпуснаха народа, учениците го взеха със себе си, както беше в кораба, имаше и други лади с него, и подигна се голяма буря, а вълните прехвърлиха в кораба, тъй, че той вече се пълнеше с вода. А Исус беше заспал при кърмилото на възглавница, будят го и му казват, учителю, нима не те грижа, че загиваме. И като се събуди, запрети на вятъра и каза на морето, млъкни, престани. И вятърът отихна и настана голяма тишина. И им рече, що сте тъй страхливи? Как нямате вяра? И обзе ги голям страх и казваха помежду си, кой ли е този, тъй вятърът и морето му се покоряват? Глава 5. И преминаха отвъд морето в страната Гадаринска. И когато той излезе от кораба, на часа го срещна един излязъл от гробищата човек, хванат от нечист дух. Той имаше живелище в гробищата и никой не можеше да го върже, даже с вериги, защото много пъти бе оковаван с окови и вериги, но той разкъсваше веригите, щупваше оковите и никой не беше в сила да го окрути. И всякога нощя и дене по хълмове и гробище викаше и си удърше с камъни, а като видя Иисуса отдалеч, затече се и му се поклони. И като извика с висок глас, каза, какво имаш ти с мене, Иисусе, син на Бога Всевишний, и заклеван те в Бога, не ме мъчи. Защото Иисус бе му казал, излез ти, дух нечисти от човека. И го попита, как ти е името? А той отговори и рече, легион ми е името, понеже ние сме много. И молеше го много да не ги изпъжда вън от тая страна. А там край планината пасеше голямо стадо свине. И всички бесове го молиха и казваха, прати ни в свините, за да влезем в тях. И Исус веднага им позволи. И като излязоха нечистите духове, влязоха в свините и сурна се стадото ни стръмнината в морето, а те бяха до 2000 и се издавиха в морето. А ония, които пасяха свините, избягаха
разказваха в града и в околността, и жителите излязоха да видят, що се е случило. Дохождат при Исуса и виждат, че оня, който беше по-рано бесен, в когото имаше легион, седи облечен и със здрав ум и се изплашиха. Оние, които бяха видели, разказваха им как стана това с бесния и за свините, и наченаха да го молят да си отиде от пределите им. И когато той влезе в кораба, оня, който беше по-рано бесен, го помоли да бъде с него, но Иисус не му позволи, а каза: «Иди си от дома при своите и разкажи им какво ти стори Господ и как те помилува». И отиде и начена да разправя по десетоградие какво му стори Иисус, и всички се чудеха. Когато Иисус премина пак с кораб на отсамния бряг, при него се събра много народ, и той беше край морето. И ето, дохожда един от началниците на синагогата на име Иаир, и като го вижда, пада пред нозете му и го моли много, думайки: «Щерка ми е на умиране. Дойди и възложи върху и ръка, за да оздравее, и тя ще бъде жива». Иисус тръгна с него, подире му вървеше множество народ и го притискаше. Една жена, която страдаше от кръвотечение 12 години, и много бе претеглила от много лекари, потрошила всичко, що имала, и не бе получила никаква полза, а беше и станало още по-зле. Като чу за Иисуса, приближи се изотзад между народа и се допря до дрехата му, защото думаше си: «Ако се допра само до дрехите му, ще оздравея». И тощас пресекна в нея кръвотечението, и тя усети в тялото си, че е изцерена от болестта. А в това време Иисус, като усети в себе си силата, която излезе от него, обърна се към народа и рече: «Кой се допря до дрехите ми?» Учениците му казаха: «Ти виждаш, че народът те притиска, а питаш: кой се допря до мене?» Но той гледаше наоколо, за да види оная, която извърши това. Жената пък в страх и трепет, като знаеше какво стана с нея, приближи се, падна пред него и му каза цялата истина. А той рече: «Дъще, твоята вяра те спаси. Иди си с миром и бъди здрава от болестта си». Докато той още говореше, дохождат от началника на синагогата и казват: «Дъщеря ти умря, какво още правиш труд на учителя?» Но Иисус, щом чу тия думи, казва началнику на синагогата: «Не бой се, само вярвай». И никому не позволи да върви след него, освен на Петра, Якова и Йоана, брат Яковов. Дохожда в къщата на началника на синагогата и вижда смущение и плачещи, и лелекащи силно. И като влезе, казва им: «Що сте се развикали и разплакали? Детето не е умряло, а спи?» И те му се смееха. Но той, като отпрати всички, взима със себе си бащата и майката на детето и ония, които бяха с него, и влиза там, дето лежеше детето. И като хвана детето за ръка, казва му: «Талита куми», което означава: «Момиче, тебе казвам, стани». Момичето веднага стана и начена да ходи, понеже беше на 12 години. И се смаяха твърде много. И той строго им заповяда никой да не знае за това и поръча да й дадат да яде. Глава 6. Оттам той излезе и дойде в отечеството си, а учениците му го следваха. Като настана събота, той захвана да получава в синагогата, и мнозина, които слушаха, с учудване говориха: «Откъде у него това, каква е тая мъдрост, която му е дадена, че се вършат такива чудеса чрез ръцете му? Не е ли той дърводелецът, Мариният син, брат на Якова, Йосия, Юда и Симона? И не са ли тука между нас сестрите му?» И падаха в съблазън поради него. А Иисус им казваше: «Пророк не бива без почит, освен в отечеството си, между сродници и в дома си». И не можеше да извърши там никакво чудо, само малцина болни изцери, като възложи ръце върху им. И се чудеше на неверието им, и ходеше по околните села и получаваше, като повика 12-те, начена да ги разпраща по двама, и им даде власт над нечистите духове. И им заповяда нищо да не взимат за попът,
разпространена тояга, ни турба, ни хляб, ни пари в пояса, но да се обуват в прости обуща и да не обличат две дрехи. И речи им, ако някъде влезете в къща, оставите в нея, докато си отидете оттам. И ако някой не ви приемат, нито ви послушат, като излизате оттам, оттърсете праха от нозете си за свидетелство срещу тях. Истина ви казвам, по-леко ще бъде на Содом и Гомора в съдния ден, отколкото на ония град. Те тръгнаха и проповядваха покаяние. Изгонваха много бесове и мнозина болни, помазаха се лей и ги изцеляваха. Цар Ирод чу за Иисуса, понеже името му стана известно и казваше, Йоан Кръстител е възкръснал от мъртвите, та затова стават чудеса чрез него. Други казваха, това е Илия, а други, пророк е, или като един от пророците. А Ирод, като чу това, каза, това е Йоан, който аз обезглавих, той е възкръснал от мъртвите, защото сам Ирод бе проводил да хванат Йоана и го свърза в тъмницата заради Иродиада, жена на брата му Филипа, понеже се бе оженил за нея, защото Йоан говореше на Ирода, не ти е позволено да водиш братовата си жена. А Иродиада го мразеше и искаше да го убие, но не можеше, защото Ирод се страхуваше от Йоана, като знаеше, че той е мъж праведен и свят и го пазеше, много работи вършеше и имаше послушание към него и с приятност го слушаше. И като дойде сгоден ден, когато Ирод по случай рождения си ден даваше гощавка на своите велможи, воеводи и на стареите галилейски, дъщерята Иродиадена влезе, игра и угоди на Ирода и на сътърпезниците му. Царят каза на девойката, искай от мене каквото щеш и ще ти дам. И заклей се, каквото и да поискаш от мене ще ти дам, дори и половината от царството си. А тя излезе и попита майка си какво да искам. Тя отговори главата на Йоана Кръстителя. И тоз час влезе бързешком при царя, поиска и рече, искам още сега да ми дадеш на блюдо главата на Йоана Кръстителя. Царят се натъжи, но заради клетвата и сътрапезниците си не иска да ѝ откаже. И веднага, като отпрати оръженосецът, царят заповяда да донесат главата му. А той отиде, отсече му главата в тъмницата и я донесе на блюдо, та я даде на девойката, а девойката я даде на майка си. Учениците му като чуха, дойдоха и дигнаха тялото му, та го погребаха. И събраха се апостолите при Иисуса и му разказаха всичко, и какво са извършили и на що са поучавали. Той им каза, дойдете сами в уединено място и си починете малко, защото мнозина дохождаха и отхождаха, тъй че да ядат нямаше кога. И отидоха скоро в уединено място насаме. Народът видя как те заминаваха и познаха го мнозина, и пешком се стекоха там от всички градове, изпревариха ги и се събраха при него. Иисус, като излезе, видя множество народ и се смири на тях, защото бяха като овци, които нямат пастир, и захвана да ги поучава много. И понеже времето му беше вече много напреднало, учениците му се приближават до него и казват, тук мястото е пусто и вече е късно, разпусни ги, за да отидат в околните колиби и села и си купят хляб, понеже няма какво да ядат. Той му отговори и рече, дайте им вие да ядат. А те му казват, нема да идем да купим за 200 динария хляб и да им дадем да ядат. А той ги попита, колко хляба имате? Идете и вижте. Като узнаха, казаха, 5 хляба и 2 риби. Тогава им заповяда да насядат всички по зелената трева на купчини на купчини и насядаха на лихи, по 100 и по 50. Той взе 5 хляба и 2 риби и като погледна към небето благослови и разчупи хлябовете и даде на учениците си, за да им ги наслагат, също и 2 риби раздели на всички. И ядоха всички и се наситиха, и дигнаха къши и хляб и остатъци от рибите 12 пълни коша, а ония, които ядоха хлябовите, бяха до 5000 мъже. И веднага накара учениците си да влязат в кораба и да минат пред него насреща към Вицаида, докле той разпусне народа. И като се отдели от тях, отиде на планината, за да се помоли. При вечер корабът беше сред морето, а той самичък на сушата, и ги видя да се измъчват при плаването, понеже им беше противен вятърът, а около четвърта стража през нощта приближи се до тях, като ходеше по морето и искаше да ги отмине. Като го видяха да ходи по морето, те помислиха, че това е привидение, и извикаха, защото всички го видяха и се смутиха. Той веднага заговори с тях и им рече, дерзайте,
Аз съм, не бойте се. И влезе при тях в кораба, и вятърът отихна, и те извънредно много се слисаха и чудеха в себе си, защото не бяха се вразумили от чудото с хлябовете, понеже сърцето им се беше вкаменило. И като преплуваха, пристигнаха в земя Генисарецка и пристанаха на брега. Когато излязоха от кораба, жителите веднага, като го познаха, бързо обиколиха цялата оная околност и захванаха на носилки да донасят болните там, дето чуваха, че се намира той. И където и да влизаше той, в села ли, в градове или в колиби, навсякъде поставяха болните по тържищата и го молиха да се допрат поне до полата на дрехата му, и колкото души се допираха до него, изцеляваха се. Глава 7. Събраха се при него фарисеите и някои от книжниците, дошли от Йерусалим, и като видяха, че някои от учениците му ядяха хляб с нечисти сирични умити ръце, укориха ги, защото фарисеите и всички юдеи, придържайки се преданието на старците, не ядат докле си не умият ръцете до лактите, и като си дойдат от тържището, не ядат докле се не умият. Има и много друго, което се приели да пазят, измиване чаши, шулци, котли и пейки. След това фарисеите и книжниците го запитват: защо учениците ти не постъпват по преданието на старците, а с неумити ръце едат хляб? Той му отговори и рече: добре е пророкувал Исаия за вас, лицемерците, както е писано: тоя народ ме почита с устните си, а сърцето му стои далече от мене, ала напразно ме почита, проповядвайки учения, заповеди човечески. Защото вие, като оставихте Божията заповед, държите се о преданието човеческо, миете шулци, чаши и вършите много други подобни неща, и им рече: добре отменете заповедта Божия, за да спазите вашето предание. Защото Мойсей е казал: почитай баща си и майка си, и който злослови баща или майка със смърт да се накаже. А вие казвате: ако някой каже на баща или на майка корбан, си реч дар Богу е онова, с което би се ти ползвал от мене. Такъв, вие не го оставяте вече да стори нищо за баща си или за майка си, като престъпвате Словото Божие чрез преданието си, що сте вие предали, и вършите много подобни неща. И като повика целия народ, думаше им: слушайте ме всички и разбирайте. Нищо, което влиза в човека отвън, не може го оскверни, но което излиза от него, то осквернява човека. Ако някой има уши да слуша, нека слуша. И когато той се оттегли от народа и влезе в една къща, учениците му го попитаха за притчата. Той им рече: нима и вие сте тъй неразсъдливи? Нима не разбирате, че нищо, което влиза в човека отвън, не може го оскверни, защото не в сърцето му то влиза, а в корема, и излиза навън, чрез което се очистя всяка храна? Он е рече: което излиза от човека, то осквернява човека, защото отвътре, от сърцето човешко, излизат зли помисли, прелюбодеяние, блудство, убийства, кражби, користолюбие, обиди, лукавства, коварство, разпътство, лукаво око, богохулство, гордост, безумство. Всичко това зло иде отвътре и осквернява човека. И като стана оттам, отиде в пределите Тирски и Сидонски, и като влезе в една къща, не желаеше никой да го узнае, ала не можа да се укрие, защото чу за него една жена, чиято дъщеря беше обхваната от нечист дух, и като дойде, падна пред нозете му. А тая жена беше езичница, родом сирофиникянка, и го молеше да изгони беса из дъщеря й. Но Иисус й рече: нека първом да се насите чедата, защото не е добре да се вземе хлябът от чедата и да се хвърли на псетата. А тя му отговори и рече: да, Господи, ала и псетата ядат под трапезата трохи от децата. И каза й: за тая дума, иди си, бесът излезе из дъщеря ти. И като отиде в дома си, тя намери, че бесът беше излязъл, и дъщеря й лежеше на постелката. Като излезе пак из пределите Тирски и Сидонски, Иисус отиде към Галилейско море през пределите на Десетоградие. И доведоха при него един глух и заеклив, и го молиха да възложи на него ръка. Иисус, като го отведе на страна от народа, вложи пръстите си в ушите му, и като плюна, докосна се до езика му, и като погледна към небето, въздъхна и му рече: Ефата, сиреч, отвори се. И веднага се отвори слухът му, и се развързаха връзките на езика му, и заговори чисто.
и заповяда им никому да не кажат, но колкото той им забраняваше, толкова с повече те разгласяваха. И извънредно се чудиха и казваха, всичко хубаво върши, и глухите прави да чуват, и немите да говорят. Глава 8. В ония дни, когато се беше събрал твърде много народ и нямаше що да ядат, Иисус повика учениците си и им рече, жално ми е за народа, че 3 дни вече стоят при мене и няма какво да ядат. Ако ги разпусна гладни по домовете им, ще им премалее по пътя, защото някои от тях са дошли отдалеч. Учениците му отговориха, «Оде може човек да насити тия люди с хляб тука, в пустинята?» И ги попита, «Колко хляба имате?» А те отговориха, 7. Тогава заповяда на народа да насяда на земята и като взе 7-те хляба и възблагодари, разчупи и даде на учениците си да наслагат, и те наслагаха пред народа. Имаха и малко рибки, като благослови, той заповяда да наслагат и тях. И ядоха, и се наситиха, и дигнаха останали къши и 7 кошници, а ония, които ядоха, бяха около 4000 и ги разпусна. И веднага влезе в кораба с учениците си и пристигна в пределите Далманутски. И излязоха фарисеите и почнаха да се припират с него и, изкушавайки го, искаха му личба от небето. А той въздъхна дълбоко и рече, «За какво той род иска личба?» Истина ви казвам, няма да се даде личба на този род. И като ги остави, пак влезе в кораба и мина на отвъдната страна. При това учениците му бяха забравили да вземат хляб и нямаха със себе си в кораба, освен 1 хляб. А той им рече и заповяда, «Внимавайте, пазете се от кваса фарисейски, от кваса Иродов». И размишляваха помежду си, думайки, «Това ще да е, задето нямаме хляб». А Иисус като узна, каза им, «Какво размишлявате, задето нямате хляб? Още ли не разбирате и не разумявате? Още ли е вкаменено сърцето ви? Очи имате, не виждате ли? Уши имате, не чувате ли и не помните ли? Когато разчупих 5-те хляба за 5000 души, колко пълни коша къши дигнахте?» Казват му, 12. «А когато 7-те хляба за 4000, колко кошници дигнахте от останалите къши?» Отговориха, 7. И рече им, «Как не разбирате?» След това дохожда в Витсаида и довеждат при него 1 сляп и молят го да се докосне до него. Като хвана слепия за ръка, изведе го вън от селото и като плюна на очите му, сложи върху му ръце и го попита, «Вижда ли нещо?» Той като погледна нагоре, каза, «Виждам човеците да минават като дървета». После пак сложи ръце на очите му и го накара да погледне и върна се зрението му и виждаше всичките ясно. И го изпрати дома му, като рече, «Нито се отбивай в селото, нито пък разказвай някому там за това». И излезе Иисус с учениците си по селата на Кесария Филипова. По пътя питаше учениците си и им казваше, «За кого ме мисля човеците?» Те отговориха, «Едни за Йоанна Кръстителя, други за Илия, други пък за едного от пророците». Той им казва, «А вие за кого ме мислите?» Петър му отговори и рече, «Ти си Христос», и запрети им да говорят за него, комуто и да било. Иначе не да ги учи, че син човечески трябва много да пострада, да бъде отхвърлен от стареите, първосвещениците и книжниците, и да бъде убит, и на третия ден да възкръсне. И говореше за това открито, но Петър, като го взе на страна, захвана да му възразява, а той, като се обърна и погледна учениците си, сгълча Петра и рече, «Махни се от мене, Сатана! Защото мислиш не за това, що е Божие, а що е човеческо». И като повика народа с учениците си, рече им, «Който иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва, защото който иска да спаси душата си, ще я погуби, а който погуби душата си заради мене и Евангелието, той ще я спаси. Защото каква полза за човека, ако придобие цял свят, а повреди на душата си, или какъв откуп ще даде човек за душата си? Защото който се срами от мене и от думите ми, в той е прелюбодеен и грешен род, и син човечески ще се срами от него, кога дойде в славата на отца си със светите ангели». Глава 9. И речи им, «Истина ви казвам, тук стоят някои, които няма да вкусят смърт, докле не видят Царството Божие дошло в сила». И след 6 дни
Иисус взе със себе си Петра, Якова и Йоанна и възведе ги сами на висока планина на Саме и се преобрази пред тях. Дрехите му станаха бляскави, твърде бели като сняг, каквито белилник на земята не може избели. И яви им се Илия с Моисея и разговаряха си Исуса. Тогава Петър заговори и рече на Исуса: Рави, добре е да бъдем тук, да направим три сенника, за тебе един, за Моисея един и един за Илия, защото не знаеше какво да каже, понеже бяха оплашени. И яви се облак да ги засени, и от облака дойде глас, който казваше: Този е моят възлюбен син, него слушайте. И отведнъж, като погледнаха наоколо, никого вече не видяха със себе си, освен едного Иисуса. А когато слизаха от планината, той им заповяда да не обаждат никому, що видяха, освен кога син човечески възкръсне от мъртвите. И те удържаха тая дума, питайки се един други: Що значи това да възкръсне от мъртвите? И го питаха, като му казваха: А защо книжниците казват, че първом Илия трябва да дойде? Той пък им отговори и рече: Илия първом, като дойде, ще уреди всичко, а син човечески, както е писано за него, трябва да пострада много и да бъде унижен. Но казвам ви, че Илия дойде, както е писано за него, и сториха му каквото си искаха. Като дойде при учениците, видя много народ около тях и книжниците, които се препираха с тях. Щом го видя, целият народ се слиса и като се стекоха, поздравяваха го. Той попита книжниците: За какво се препирате с тях? Един от народа отговори и рече: Учителю, доведох при тебе сина си, хванат от ням дух. Дето и да го прехване, тръшка го и той се запеня, изкърца със зъби и се вцепенява. Говорих на учениците ти да го изгонят, ала не можаха. Иисус му отговори и рече: О, роден е верен, до кога ще бъда с вас, до кога ще ви търпя, доведете го при мене. И доведоха го при него. Щом бесният го видя, духът го стресе, той падна на земята и се валеше запенен. И попита Иисус баща му: Колко време има, откак му остава това? Той отговори: От детинство. И много пъти духът го хвърляше и в огън и във вода, за да го погуби. Но ако можеш нещо, смили се над нас и ни помогни. Иисус му рече: Ако можеш да повярваш, всичко е възможно за вярващия. И веднага бащата на момчето викна и със сълзи казваше: Вярвам, Господи, помогни на неверието ми. А Иисус, като видя, че се стича народ, запрети на нечистия дух и му рече: Дух неми и глухи, аз ти заповядвам, излези с него и не влизай вече в него. И духът, като изкрещя и го стресе силно, излезе, а момчето стана като мъртво, та мнозина казваха, че той умряло. Но Иисус, като го хвана за ръка, изправи го и то стана. И като влезе Иисус в една къща, учениците му го попитаха насаме: Защо не можахме ние да го изгоним? Отговори им: Той е род, с нищо не може да излезе, освен с молитва и пост. Като излезох оттам, минуваха през Галилея, и той не искаше никой да узнае, защото учеше учениците си и им казваше, че син човечески ще бъде предаден в човешки ръце и ще го убият, и на третия ден след убиването ще възкръсне. Но те не разбираха тия думи и се бояха да го попитат. Дойдоха в Капернаум и когато той беше вкъщи, попита ги: За какво разсъждавахте из пътя помежду си? Те мълчаха, понеже из пътя бяха разговаряли помежду си, кой е по-голям. И като седна, повика 12-те и им рече: Който иска да бъде пръв, нека бъде най-последен от всички и на всички слуга. И като взе едно дете, изправи го посред тях, прегърна го и им рече: Който приеме едно такова дете в мое име, мене приема, а който мене приема, приема не мене, а тогава, който ме е пратил. Тогава Йоан му отговори и рече: Учителю, видяхме един човек, който в твое име изгонваше бесове, а не върви след нас, и му запретихме, защото не ходи след нас. А Исус рече: Не му запрещавайте, понеже никой, който извърши чудо в мое име, не ще може наскоро да ме злослови, защото който не е против вас, той е за вас. И който ви напои с чаша вода в мое име, защото сте Христови, истина ви казвам, няма да изгуби наградата си. А който съблазни едного от тия малките, които вярват в мене, за него е по-добре, ако му надянат воденичен камък на шията
и го хвърлят в морето. И ако те съблазнява ръката ти, отсечия, по-добре е за тебе без ръка да влезеш в живота, отколкото да имаш две ръце и да отидеш в геената в неугасимия огън, дето червият им не умира и огънят не угасва. И ако те съблазнява ногата ти, отсечия, по-добре е за тебе хром да влезеш в живота, отколкото да имаш две нозе и да бъдеш хвърлен в геената в неугасимия огън, дето червият им не умира и огънят не угасва. И ако те съблазнява окото ти, извади го. По-добре е за тебе с едно око да влезеш в Царството Божие, отколкото да имаш две очи и да бъдеш хвърлен в огнената геена, дето червият им не умира и огънят не угасва, защото всеки огън ще се осоли и всяка жертва със сол ще се осоли. Добро нещо е солта, но ако солта стане безсолна, с какво ще я подправите? Имайте в себе си сол и мир имайте помежду си. Глава 10. Като стана оттам, дохожда в пределите юдейски през отвъдната страна Йорданска, и народът пак се стичаше при него и по обичая си той пак ги получаваше. Приближиха се фарисеите и го попитаха, изкушавайки го: позволено ли е на мъж да напусне жена си? Той им отговори и рече: какво ви е заповядал Мойсей? А те казаха: Мойсей е позволил да напише мъжът разводно писмо и да я напусне. И Исус им отговори и рече: поради вашето жестоко сърдие ви е написал тая заповед, но в началото на създанието Бог ги сътвори мъж и жена. Затова ще остави човек баща си и майка си, и ще се прилепи до жена си, и ще бъдат двамата една плът, тъй, че те вече не са двама, а една плът. И тъй, което Бог е съчетал, човек да не разлъчва. Вкъщи учениците му го пак попитаха за същото. Той им отговори: който напусне жена си и се ожени за друга, той прелюбодейства спрямо нея. И ако жена напусне мъжа си и се омъжи за друг, прелюбодейства. И донасеха при него деца, за да се докосне до тях, а учениците забраняваха на уния, които ги донасеха. Като видя това, Иисус възнегодува и им рече: оставете децата да дохождат при мене и не им пречете, защото на такива е Царството Божие. Истина ви казвам, който не приеме Царството Божие като дете, той няма да влезе в него. И като ги прегърна, възлагаше върху им ръце и ги благославеше. А когато излизаше на път, някой се затече, падна пред него на колене и го попита: учителю благи, какво да сторя, за да наследя живот вечен? Иисус му рече: защо ме наричаш благ? Никой не е благ, освен един Бог. Знаеш заповедите: не прелюбодействай, не убивай, не кради, не лъжи свидетелствай, не увреждай, почитай баща си и майка си. А той му отговори и рече: учителю, всичко това съм опазил от младини. Иисус, като го погледна, възлюби го и му рече: едно ти не достига. Иди, продай всичко, що имаш, и раздай на сирома си, и ще имаш съкровище на небето, па дойди и върви след мене, като вземеш кръста. А той, като се смути от тая дума, отиде си натъжен, защото имаше много имот. И като погледна наоколо, Иисус казва на учениците си: колко мъчно богатите ще влязат в Царството Божие. А учениците се смаяха от думите му, но Иисус пак им отговаря и казва, че да, колко мъчно е уния, които се надяват на богатството си, да влязат в Царството Божие. По-лесно е камила да мине през иглени уши, нежели богат да влезе в Царството Божие. А те твърде много се чудеха и говореха помежду си: а кой може да се спаси? Иисус, като ги погледна, казва: за човеците това е невъзможно, ала не и за Бога, защото за Бога всичко е възможно. И Петър почна да му говори: ето, ние оставихме всичко и те последвахме. А Иисус отговори и рече: истина ви казвам, няма никой, който да е оставил къща или братя или сестри, или баща или майка, или жена или деца или невя, заради мен и Евангелието, и да не е получил сега в това време, среди гоненията, стократно повече от къщи и братя и сестри и бащи и майки и деца и нивя, а в идещия век живот вечен, а мнозина първи ще бъдат последни и последни първи.
Когато бяха на път, възлизайки за Йерусалим, Иисус вървеше пред тях, а те бяха смаяни, и следвайки подире му бояха се. И като повика пак 12-те, той почна да им говори какво ще стане с него. Ето, възлизаме за Йерусалим, и син човечески ще бъде предаден на първосвещениците и книжниците, и ще го осъдят на смърт, и ще го предадат на езичниците, и ще се поругаят над него, и ще го бичуват, и ще го оплюят, и ще го убият, и на третия ден ще възкръсне. Тогава се приближиха до него Зеведеевите синове Яков и Йоан и рекоха: «Учителю, желаем да ни сториш каквото поискаме». Той ги попита: «Какво искате да ви сторя?» Те му рекоха: «Дай ни да седнем при тебе, един от дясно, а друг от ляво, в славата ти». Но Иисус им рече: «Не знаете какво искате? Можете ли да пиете чашата, която аз пия, и да се кръстите с кръщението, с което аз се кръщавам?» Те отговориха: «Можем». А Иисус им каза: «Чашата, която аз пия, ще пиете, и с кръщението, с което аз се кръщавам, ще се кръстите, но да дам да се седне мене отдясно и отляво, не зависи от мене. Сядането е на уния, за които е приготвено». И 10-те, като чуха, почнаха да негодуват за Якова и Йоанна. А Исус, като ги повика, рече им: «Знаете, че уния, които се смятат за князе на народите, господаруват над тях и велможите им властват върху тях, но между вас няма да бъде тъй. Който иска между вас да бъде големец, нека ви бъде слуга, и който иска между вас да бъде пръв, нека бъде на всички роб, защото и син човечески не дойде за да му служат, но за да послужи и да даде душата си откуп за мнозина». След това дохождат в Ерихон, и когато Иисус излизаше из Ерихон с учениците си и с множество народ, синът Тимеев, Вартимей, който беше сляп, седеше на пътя и просеше. И като чу, че това е Иисус Назорей, той взе да вика и да говори: «Сине Давидов, Иисусе, помилуй ме!» Мнозина го мъмреха, за да млъкне, но той още повече викаше: «Сине Давидов, помилуй ме!» Иисус се спря и заповяда да го повикат. Викат слепи и му казват: «Дерзай, стани, викате!» Той хвърли горната си дреха, стана и дойде при Иисуса. И отговаряйки му, Иисус го запита: «Какво искаш да ти сторя?» Слепият му рече: «Да прогледам, учителю». Иисус му рече: «Иди си, твоята вяра те спаси». И той веднага прогледа и тръгна след Иисуса по пътя. Глава 11. Когато наближиха до Йерусалим, до Витфагия и Витания при Елеонската планина, Иисус изпраща двама от учениците си и им казва: «Идете в селото, що е насреща ви, и щом влезете в него, ще намерите вързано осле, което никой човек не е възсядал. Отвържете го и докарайте. И ако някой ви рече: „Защо правите това?“ отговорете, че той е подребно Господу, и веднага ще го прати тука». Те отидоха и намериха ослето вързано у вратата на улицата и го отвързаха. И някои от стоящите там им казваха: «Какво правите? Защо отвързвате ослето?» А те им отговориха, както им бе заповядал Иисус, и уния ги пуснаха. И докараха ослето при Иисуса, наметнах върху него дрехите си и Иисус го възседна. А мнозина послаха дрехите си по пътя, други пък сечаха клони от дърветата и постилаха по пътя. И които вървяха отпред и които го съпровождаха, възклицаваха и казваха: «Осана, благословен идещият в име Господне! Благословено царството на отца ни Давида, което иде в име Господне! Осана във висините!» И влезе Иисус в Йерусалим и в храма, като разгледа всичко, и понеже беше вече късно, излезе и отиде във Витания с 12-те. На другия ден, когато излязох от Витания, той огладня, и като видя отдалече една смоковница, покрита с листа, отиде дано намери нещо по нея, но като дойде при нея, не намери нищо, освен листа, понеже още не беше време за смокини. И речи Иисус: «Занапред никой да не вкуси плод от теб вовеки!» И чуха това учениците му. Дойдоха в Йерусалим. Иисус, като влезе в храма, почна да пъди продавачите и купувачите в храма, и прекатури масите на менячите и пейките на гълъбопродавците, и не позволяваше да пренесе някой през храма, какъвто и да е съд. И поучаваше ги, като казваше: «Не е ли писано: „Думът ми да се нарече дом молитвен за всички народи, а вие го направихте разбойнишки вертеп“?»
Чуха това книжниците и първосвещениците и гледаха как да го погубят, понеже се бояха от него, тъй като цял народ се чудеше на учението му. А като се стъмни, той излезе вън от града. Сутринта, минавайки, видяха, че смоковницата бе изсъхнала от корен. И като си спомни, Петър му казва: «Рави, виж смоковницата, която ти проклей, съхнала». Иисус им отговори и рече: «Имайте вяра в Бога, защото истина ви казвам, ако някой каже на тая планина: дигни се и се хвърли в морето, и не се усъмни в думите си, в сърцето си, а повярва, че ще стане, ще му се сбъдне, каквото и да каже. Затова казвам ви, всичко, каквото бихте поискали в молитва, вярвайте, че ще получите и ще ви бъде дадено. И кога стоите на молитва, прощавайте, ако имате нещо против някого, да и небесният ви Отец да прости вам прегрешенията ви. Ако ли вие не прощавате, и небесният ви Отец няма да прости вам прегрешенията ви». И дойдоха пак в Йерусалим, и когато той ходеше из храма, приближиха се до него първосвещениците и книжниците и стареите, и му казват: «С каква власт вършиш това? И кой ти е дал тая власт да вършиш това?» А Иисус им отговори и рече: «Ще ви попитам и аз една дума и отговорете ми, тогава и аз ще ви кажа с каква власт върша това. Кръщението Йоаново от небето ли беше или от човеците? Отговорете ми». А те разсъждаваха помежду си и казаха: «Ако речем от небето, ще каже: а защо му не повярвахте? Ако ли речем от човеците, бояха се от народа, понеже всички приемаха, че Йоан наистина беше пророк». И казаха в отговор Иисусу: «Не знаем». Тогава Иисус им отговори и рече: «И аз ви не казвам с каква власт върша това». Глава 12. И почна да им говори с притчи. Някой си човек насъди лозе, и огради го с плет, и изкопа лин, и съгради кула, и като го предаде на лозари, отиде си. И на времето си изпрати при лозарите един слуга, за да вземе от тях плода на лозето. А те, като го хванаха, биха го и отпратиха без нищо. Пак изпрати при тях друг слуга, и него, като замериха с камъни, пукнаха му главата и го пуснаха в безчестие. Изпрати и други го, и него убиха, и мнозина други или биха, или убиха. А понеже още имаше едничък син, обичен нему, най-сетне изпрати и него при тях, думайки: ще се засрамят от сина ми. Но лозарите казаха помежду си: това е наследникът, хайде да го убием, и наследството ще бъде наше. И като го уловиха, убиха го и хвърлиха вън от лозето. Какво проче ще направи господарят на лозето? Ще дойде и ще погуби лозарите и ще даде лозето на други? Нима и това не сте чели в писанието? Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Това стана от Господа и е дивно в очите ни. И търсиха повод да го хванат, но се побояха от народа, понеже разбраха, че за тях каза притчата, и като го оставиха, отидоха си. И изпращат при него някой от фарисеите и иродианите, за да го ловят на дума. Те дойдоха и му казват: «Учителю, знаем, че си справедлив и не мариш за никого, понеже не гледаш на ничие лице, а истински получаваш на път Божий. Позволено ли е да се дава данък кесарю или не? Да дадем ли или да не дадем?» А той, като знаеше тяхното лицемерие, рече им: «Що ми изкушавате? Донесете ми един динарий да го видя». И те донесоха, тогава им казва: «Чий е тоя образ и надпис?» Те му казаха: «На кесаря». Иисус им отговори и рече: «Отдайте кесаревото кесарю, а Божието Богу». И те му се почудиха. След това дойдоха при него садокеи, които казват, че няма възкресение, и го попитаха, казвайки: «Учителю, Мойсей ни е написал, ако някому ме брат и остави жена, а деца не остави, то нека брат му вземе жена му и въздигне потомството на брата си. Имаше 7 братя, първият взе жена и на умиране не остави потомство, втория взе и умря, но и той не остави потомство, също и третият. Вземаха я и седмината, и не оставиха потомство. След всички умря и жената. И тъй при възкресението,
кога възкръснат, кому от тях ще бъде жена, понеже седмината я имаха за жена? Иисус им отговори и рече: не от това ли се заблуждавате, задето не знаете писанията, нито силата Божия? Защото, кога възкръснат от мъртвите, нито се женят, нито се мъжат, а са като ангели на небесата. А за мъртвите, че ще възкръснат, не сте ли чели в книгата на Моисея, как Бог му казва при капината: аз съм Бог Авраамов и Бог Исааков и Бог Яковов, но той не е Бог на мъртви, а Бог на живи. И тъй, вие много се заблуждавате. Един от книжниците, като чу преперните им и като видя, че Иисус им отговаряше добре, приближи се и го запита: коя е първа от всички заповеди? А Иисус му отговори: първа от всички заповеди е: слушай, Израилю, Господ Бог наш е един Господ. И възлюби Господа Бога твоего от всичкото си сърце и от всичката си душа, и с всичкия си разум и всичката си сила. Тази е първа заповед. Втора подобна ней е: възлюби ближния като себе си. Друга заповед по-голяма от тая няма. Книжникът му рече: добре, учителю, ти право каза, че Бог е един и няма друг освен Него, и че да го любиш от все сърце, и с всичкия си разум, и с всичката си душа, и с всичката си сила, и да любиш ближния като самого себе, е повече от всички всесъжения и жертви. Иисус, като видя, че той е разумно, отговори, рече му: не си далеч от Царството Божие. След това никой вече не смееше да го пита. Като заговори Иисус и поучаваше в храма, рече: как казват книжниците, че Христос е син Давидов, понеже сам Давид каза чрез Духа Святаго? Рече Господ Господу моему: седи от дясната ми страна, докле туря твоите врагове подножие на нозете ти. И тъй сам Давид го нарече Господ, оде тогава той е негов син. И множество народ го слушаше с наслада. И думаше им в поучението си: пазете се от книжниците, които искат да ходят пременени, и обичат поздрави по тържищата, предни седалища в синагогите и първи места по гущавките. Тия, които изпояждат домовете на вдовиците и лицемерно дълго се молят, ще получат най-тежка присъда. И седна Иисус срещу съкровищницата и гледаше, как народът пуска пари в съкровищницата. Мнозина богати пускаха много. Една бедна вдовица, като дойде, пусна две лепти, сиреч един кодрант. Като повика учениците си, Иисус им рече: истина ви казвам, че тая бедна вдовица тури повече от всички, които пуснаха съкровищницата, защото всички пуснаха от излишъка си, а тя от своята немотия тури всичко, що имаше, цялата си прехрана. Глава 13. И когато той излизаше от храма, един от неговите ученици му каза: учителю, погледни какви камъни и какви здания. Иисус му отговори и рече: виждаш ли тия големи здания? Няма да остане тук камък на камък, който да не бъде сринат. И когато седеше на Елеонската планина срещу храма, питаха го насаме Петър, Яков, Йоан и Андрей: кажи ни, кога ще бъде това и какъв ще е белегът, когато всичко това стане? Отговаряйки им, Иисус почна да говори: пазете се, да ви не прелъсти някой, защото мнозина ще дойдат в мое име, говорейки, че съм аз, и ще прелъстят мнозина. А кога чуете боеве и вести за войни, не се смущавайте, понеже това трябва да стане, ала той не е още краят, защото ще възстане народ против народ и царство против царство. И на места ще има трусове, ще има глад и смутове. Това е начало на болки. Но вие гледайте себе си, защото ще ви предадат на съдилища, и по синагоги ще бъдете бити, и пред управници и царе ще бъдете изправени заради мене за свидетелство пред тях. И у всички народи първом трябва да се проповядва Евангелието. Кога пък ви поведат, за да ви предават, не дайте се грижи отнапред какво ще говорите, и не обмисляйте, а което ще ви бъде внушено, оне час него и говорете, понеже не сте вие, които ще говорите, а Дух Святи. И брат брата ще предаде на смърт, и баща чедо, и ще възстанат чеда против родители и ще ги умъртвят.
и ще бъдете мразени от всички заради моето име, а който претърпи до край, той ще бъде спасен. А кога видите мерзостта на запустението, за което е казал пророк Даниил, да стои дето не трябва, който чете нека разбира, тогава уния, които се намират в Юдея, да бягат в планините, и който е на покрива да не слиза в къщи, нито да влиза да вземе нещо от къщата си, и който е на нивата да се не връща назад да вземе дрехата си, но горко на непразните и на кармачките през уния дни. Затова молете се, да се не случи бягството ви зиме, защото през уния дни ще има такава скръб, каквато до сега не е имало от начало на създанието, що е създал Бог, и няма да бъде. И ако Господ не скратеше уния дни, не би се спасил никой човек, но заради избраните, които Той избра, е скратил дните. Тогава, ако някой ви каже, ето тук е Христос, ето там или там е, не вярвайте, защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци и ще покажат личби и чудеса, за да прелъстят, ако е възможно, и избраните. А вие се пазете, ето каза ви отнапред всичко. Но в уния дни, след оная скръб, слънцето ще потъмнее и месечината не ще даде светлината си. И звездите небесни ще изпадат, и силите, които са на небето, ще се разклатят. Тогава ще видят Сина Човечески да иде на облаци със сила и слава голяма. И тогава ще изпрати ангелите си и ще събере избранниците си от четирите вятъра, от края на земята до края на небето. Вземете подобие от смоковницата. Когато клоните и станат меки и пуснат листа, знаете, че е близо лято. Тъй и вие, кога видите това да се сбъдва, знаете, че е близо, при вратата. Истина ви казвам, няма да премине тоя род, докле всичко това не се сбъдне. Небе и земя ще преминела, думите ми няма да преминат. А за оня ден и час никой не знае, нито небесните ангели, нито Сина, само Отец. Внимавайте, бъдете будни, и се молете, понеже не знаете, кога ще стане времето. То прилича, както кога някой човек, отивайки на чужбина и оставяйки къщата си, даде на слугите си власт и всеки му своя работа и заповяда на вратаря да бъде буден. И тъй бъдете будни, понеже не знаете, кога ще дойде господарят на къщата, при вечер ли, или сред нощ, или кога петли пропеят, или насъмване, тъй като дойде ненадейно, да ви не намери, че спите. А каквото вам говоря, говоря го на всички, бъдете будни. Глава 14. След два дни идеше Пасха и празник без квасници, и първосвещениците и книжниците гледаха как да го ловят с измама и убият, но казваха само не на празника, за да не бъде смут у народа. И когато той беше в Витания, в къщата на Симона прокажени, и седеше на трапезата, дойде една жена, която носеше алабастрен съд с миро от чист, драгоценен нард, и като щупи алабастрения съд, възливаше върху главата му. А някои негодуваха и казваха помежду си, защо стана това прахосване на мирото, та то можеше да се продаде за повече от 300 динария и парите да се раздадат на сиромаси, и роптаеха против нея. Но Иисус рече, оставете я, що я смущавате, тя извърши добро дело за мене, защото сиромасите всякога имате при себе си, и кога поискате, можете да им сторите добро, а мене не всякога имате. Тя извърши, което можа, превари да помаже тялото ми за погребение. Истина ви казвам, дето и да бъде проповядвано това Евангелие по цял свят, ще се разказва за нейн спомен и за това, що тя извърши. Тогава Юда Искариот, един от 12-те, отиде при първосвещениците, за да им го предаде. А те като чуха, зарадваха се и обещаха да му дадат сребърници, и търсеше как да го предаде в сгодно време. В първия ден на безквасниците, когато колеха пасхалното агне, казват му учениците, «Де искаш да отидем и приготвим, за да ядеш пасхата?» И изпраща двама от учениците си, па им казва, «Идете в града и ще ви срещне човек, който носи стомна с вода. Идете след него. И където той влезе, кажете на стопанина. Учителят казва, де е стаята, в която трябва да ям пасхата с учениците си?»
и той ще ви покаже горница голяма, послана, готова. Там ни пригответе. И излязоха учениците му и дойдоха в града и намериха, както им бе казал, и приготвиха пасхата. Когато се свечери, той дохожда с 12-те. И когато бяха седнали на трапезата и ядоха, Иисус рече: «Истина ви казвам, един от вас, който яде с мене, ще ме предаде». А те почнаха да скърбят и да му казват един след друг: «Да не съм аз?» А той им отговори и рече: «Един от 12-те е, който топи с мене в блюдото. Проче, син човечески отива, както е писано за него, но горко на оня човек, чрез когото син човечески бъде предаден. Добре щеше да бъде за този човек, ако не бе се родил». И когато те ядяха, Иисус като взе хляб, благослови, преломи, даде им и рече: «Вземете и ящете, това е моето тяло». И като взе чашата и благодари, даде им и пиха от нея всички и им рече: «Това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива. Истина ви казвам, аз вече няма да пия от лозовия плод до оня ден, когато ще го пия нов в Царството Божие». И като изпяха хвалебна песен, излязоха на Елеонската планина. И каза им Иисус: «Всички вие ще се съблазните поради мене през тая нощ, защото писано е: ще поразя пастира и ще се пръснат овците. Но след възкресението си ще ви изпреваря в Галилея». А Петър му рече: «Дори и всички да се съблазнят, аз обаче не». Иисус му казва: «Истина ти казвам, че днес, в тая нощ, преди петел дважда пропеят и три пъти ще се отречеш от мене». Но той още повече настояваше: «Ако потреба дори да умра с тебе, няма да се отрека от тебе». Същото казваха и всички. Дохождат в едно село, наречено Гецимания, и той казва на учениците си: «Поседете тук, докле се помоля». И взима със себе си Петра, Якова и Йоанна и почва да се ужасява и да тъгува. И рече им: «Душата ми е прескръбна до смърт. Останете тук и бъдете будни». И като се поудалечи, падна на земята и се молеше да го отмине тоя час, ако е възможно. И казваше: «Ава, отче, за тебе е всичко възможно. Отклони от мене тая чаша, но да бъде не каквото аз искам, а каквото ти». Дохожда ги намира, че спят, и казва на Петра: «Симоне, спиш ли? Не можа ли един час да постоиш буден? Бъдете будни и се молете, за да не паднете в изкушение, духът е бодър, а плътта немощна». И пак, като отиде, помоли се и каза същите думи, а като се завърна, намери ги пак да спят, понеже очите им бяха натегнали и не знаеха, що да му отговорят. И дохожда трети път и им казва: «Спете, прочи, и почивайте. Свърши се, дойде часът. Ето, син човечески се предава в ръцете на грешниците. Ставайте да вървим. Ето, приближава се оня, който ме предава». И този час, докле той още говореше, Юда, един от 12-те, дохожда, и с него множество народ с ножови и колове от страна на първосвещениците, книжниците и стареите. А оня, който го предаваше, бе им дал знак, казвайки: «Когато целуна той е, хванете го и водете зорко». И като дойде, веднага се приближи до него и казва: «Рави, рави!» И го целуна. А те сложиха ръцете си върху му и го хванаха. А един от ония, които стояха там, извади нож, удари и слугата на първосвещеника и му отряза ухото. Тогава Иисус продума и им рече: «Като на разбойник сте излезли с ножови и колове, за да ме хванете. Всеки ден бивах с вас в храма и поучавах, и ме не хванахте, но да се сбъднат писанията». Тогава всички ученици го оставих и се разбягаха. Един момък, обвит с платнище по голо тяло, вървеше подире му и войниците го хванаха. Но той, като остави платнището, избяга гол от тях. И доведеха Иисуса при първосвещеника, при когото се събраха всички първосвещеници, стареи книжници. Петър го следва отдалеч довътре в двора на първосвещеника и седеше със слугите и се грееше на огъня. А първосвещениците и целият синедрион
търсеха свидетелство против Иисуса, за да го умъртвят, и не намираха, защото мнозина лъжесвидетелстваха против него, ала тия свидетелства не бяха еднакви. И някои станаха и лъжесвидетелстваха против него, като казваха: чухме, че той говореше: ще разруша тоя ръкотворен храм и след три дни ще съзидам друг неръкотворен. Но и това тяхно свидетелство не беше еднакво. Тогава първосвещеникът застана посред и попита Иисуса, казвайки: нищо ли не отговаряш? Какво свидетелства тия против тебе? Но той мълчеше и нищо не отговаряше. Първосвещеникът пак го попита и му рече: ти ли си Христос, синът на благословения? Иисус му рече: аз съм. И ще видите Сина човечески да седи отдясно на силата и да иде на небесните облаци. Тогава първосвещеникът, като раздра дрехите си, каза: каква нужда имаме вече от свидетели? Чухте богохулството, как ви се струва? И те всички признаха, че заслужава смърт. И някои почнаха да плюят върху му, да му закриват лицето, да го бият и да му казват: проречи! И слугите му удряха плесници. Когато Петър беше долу на двора, дойде една от слугините на първосвещеника, и като видя Петър да се грее, взря се в него и рече: и ти беше с Иисуса Назареца. Но той се отрече, като каза: не зная, нито разбирам, що говориш. И излезе вън на предния двор и петел пропя. Слугинята, като го видя пак, почна да говори на уния, които стояха там, този от тях. И той пак се отрече. След малко тия, които стояха там, пак почнаха да говорят на Петра: наистина, от тях си, защото си галилеец, и говорът ти прилича на галилейски. И той почна да проклина и да се кълне: не познавам тоя човек, за когото говорите. Тогава петел пропя втори път. Изпомни си, Петър, думите, казани му от Иисуса: преди още петел дважда пропее, три пъти ще се отречеш от мене. И като падна на земята, почна да плаче. Глава 15. Веднага заранта първосвещениците със стареите и книжниците и целият Синедрион направиха съвещание и като вързаха Иисуса, отведоха го и го предадоха на Пилата. Пилат го попита: ти ли си юдейският цар? А той отговори и му рече: ти казваш. И първосвещениците го обвиняваха в много неща, а Пилат пак го попита и каза: нищо ли не отговаряш? Виж за колко работи свидетелстват против тебе. Но Иисус нищо вече не отговори, тъй че на Пилата беше чудно. А на празника той им пускаше по един затворник, когато биха изпросили. Тогава беше затворен някой си на име Варава, с събунтовниците си, които във време на бунт бяха извършили убийство. И народът извика и почна да моли Пилата да направи, както им правеше винаги. А той им отговори и рече: искате ли да ви пусна юдейския цар? Защото знаеше, че първосвещениците го бяха предали от завист. Но първосвещениците възбудиха народа да иска да им пусне по-добре Варава. Пилат отговори пак и им рече: какво искате да сторя с тогова, когато вие наричате юдейски цар? Те отново закрещяха: разпни го! Тогава Пилат им рече: да какво зло е сторил той? Но те още по-силно закрещяха: разпни го! Тогава Пилат, като искаше да угоди на тълпата, пусна им Варава, а Иисуса бичува и предаде на разпятие. Войниците пък го отведоха вътре в двора, сиреч в преторията, и събраха цялата чета войници, и му облякоха багреници, и като сплетоха венец от тръни, наложиха му го и почнаха да го поздравяват: радвай се, цар юдейски! Пък го биеха по главата с тръст и го заплюваха и коленичейки кланеха му се. След като му се наприсмяха, съблякоха му багреницата, облякоха му неговите дрехи и го поведоха да го разпнат. И накараха някого си, Симона Киринеец, баща на Александра и Руфа, както минаваше на връщане от полето, да носи кръста му. Заведоха го на мястото Голгота, което значи лобно място, и даваха му да пие вино със смирна, ала той не прие. Уния, които го разпнаха, разделиха дрехите му, хвалейки жребие,
кой какво да вземе. Беше третия час и го распнаха. Имаше напис за вината му – цар юдейски. С него распнаха двама разбойници, един от дясно нема, други от ляво. И се сбъдна писанието, което казва – и към беззаконници бе причислен. Минуващите го хулиха, като клатиха глава и думаха – уа, ти, който разрушаваш храма и в три дни го съзиждаш, спаси себе си и слез от кръста. Също и първосвещениците с книжниците се присмиваха и думаха помежду си. Други спасяваше, а себе си не може да спаси. Христос, царят Израилев, нека слезе сега от кръста, та да видим и повярваме. Хулиха го и разпнатите с него. А на шестия час настана тъмнина по цялата земя до деветия час. А на деветия час Иисус извика с висок глас: Елои, Елои, ламаса вахтани, което значи: Боже мой, защо си ме оставил? Някои от стоещите там, като чуха, казваха: ето вика Илия. А един се затече, натопи гъба в оцет и като е надяна на тръст, даваше му да пие, думайки: почакайте да видим, дали ще дойде Илия да го снеме. А Иисус, като издаде висок глас, издъхна. И храмовата завеса се раздра на две, отгоре додолу. А стотникът, който стоеше срещу него, като видя, че той, след като извика тъй, издъхна, каза: наистина, той човек е бил син Божий. Имаше там и жени, които гледаха отдалеч. Между тях беше и Мария Магдалина, и Мария, майка на малкия Яков, и на Йоси и Саломия, които и тогава, когато беше той в Галилея, вървяха подир му и му служиха, и много други дошли заедно с него в Йерусалим. И когато вече мръкна, понеже беше петък, сиреч срещу събота, дойде Йосиф Ариматейски, виден член на съвета, който и сам очакваше царството Божие. Дръзната влезе при Пилата и измоли тялото Иисусово. Пилат се почуди, че той вече умрял, и като повика стотника, попита го, дали отдавна умрял. И като узна от стотника, даде тялото Йосифу. А Йосиф, като купи плащаница с него, па го обви в плащаницата и положи в гроб, изсечен в скала, и привали камък върху вратата гробни. А Мария Магдалина и Мария Йосиева гледаха де го полагат. Глава 16. След като мина събота, Мария Магдалина, Мария Яковова и Саломия купиха аромати, за да дойдат и го помажат. И в първия ден на седмицата дойдоха на гроба много рано след изгрев слънце и говориха помежду си, кой ли ще ни отвали камъка от вратата гробни. И като погледнаха, вижда, че камъкът е отвален, а той беше много голям. Като влязоха в гроба, видяха един момък, облечен в бяла дреха, да седи отдясно и много се оплашиха. А той им казва: не се плашете, вие търсите Иисуса Назареец, разпнатия. Той възкръсна, няма го тук. Ето мястото, дето бе положен. Но идете, убедете на учениците му и на Петра, че той ви преваря в Галилея. Там ще го видите, както ви бе казал. И като излязоха скоро, побегнаха от гроба. Тя ги оквана трепет и ужаси, и никому нищо не казаха, понеже се бояха. Възкръснал рано, в първия ден на седмицата, Иисус се яви първом на Мария Магдалина, от която бе изгонил седем бяса. Тя отиде да обади на уния, които са били с него и които плачеха и ридаеха, но те като чуха, че той е жив и че тя го видяла, не повярваха. След това се яви в друг образ на двама от тях по пътя, когато отиваха в село. И като се върнаха, обадиха на останалите, но и тям не повярваха. Най-сетне се яви на самите 11, когато вечереха, и ги смъмли за неверието и жестокосърдечието им, че не повярваха на уния, които го бяха видяли възкръснал, и речи им: идете по цял свят и проповядвайте Евангелието на всички твари. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден, а повярвалите ще ги придружават тия личби. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици, ще хващат змии, и ако изпият нещо смъртоносно, няма да им навреди. На болни ще възложат ръце и те ще бъдат здрави. А след разговора с тях, Господ се възнесе на небето и седна отдясно на Бога.
Те пък отидоха и проповядваха навсякъде, и Господ им помагаше и подкрепеше Словото с личби, от каквито то се придружаваше. Амин.